Последвай ме, за да не изпуснеш какво имам да кажа за всяка една зодия на това новолуние в Скорпион. Овен. Очаквай внезапно разкритие, което ще ти даде сила да скъсаш с миналото и да започнеш нещо ново. Телец. Връзките ти ще се трансформират с неочаквани признания и дълбоки разговори. Близнаци. Рутината ти ще бъде разтърсена от нови предизвикателства и прилив на вдъхновение. Рак. Любовта и творчеството ще избухнат с неочаквани романтични моменти или вдъхновение. Лъв. Домът и семейството ти ще се променят с изненадващи новини или нов уют. Дева. Комуникацията ти ще бъде наелектризирана от неочаквани срещи и вдъхновяващи разговори. Везни. Финансите ти ще претърпят промяна с изненадващ доход или нови възможности. Скорпион. Личната ти сила ще се пробуди и ще усетиш желание за истинско обновление. Стрелец. Скритите ти страхове ще излязат наяве, но ще ти дадат кураж за освобождение. Козирог. Приятелствата ти ще се променят с нови хора и неочаквани предложения. Водолей. Кариерата ти ще бъде разтърсена от неочаквани възможности и нови пътища. Риби. Внезапно вдъхновение ще те подтикне към приключения и смели мечти. Твоята подкрепа е безценна. С абонамента си ще бъдеш винаги сред първите, които получават нови дози вдъхновение.